Здравейте, приятели, на часът на българската музика. Аз съм Роси Кирилова и днес ще бъдем заедно. Когато излизам пред публика, да имам какво да кажа. Има песни, които съм направила и някакси не се чувствам много добре в тях и не ги пея по концерти. Когато излизам на концерт, имам определен така минимум от песни, които знам, че излизам, за да... Това е моето послание към публиката. И е много важно да си вярваш на това, което правиш, когато излизаш пред публика, за да ги убедиш и тях, да им предадеш това, което те вълнува. Така че и аз самата някой път много се изненадвам, когато ми пуснат някои от по-старите песни, която се оказва, че аз не съм я пяла и съм я позабравила. Кое е любимото ви място в София, защото ви сте софиянка? А градската градина, естествено. Знаеш ли, много интересно, аз като ученичка карах долу на Дружба, имаше една зимна парзалка, карах зимни кънки. След училище взимах кънките, отивах там. Винаги съм си мечтала, така в по-късни години, някакси по-близо да е парзалката, защото вече на Дружба я няма, те я преместиха в зимния дворец, който ми е далече. И съм много щастлива, когато зимата направят градинката точно пред Народния театър зимна парзалка. Малко ми е неудобно да отида, но иначе така мечтите се сбъдват. Пътувала сте доста. Кой е друг любим град или любимо място, което така ви е на сърцето?
А не Хелзинки, Финландия. Това е любимото ми място от години. Там са свързани спомени с едни от най-хубавите ми години и с оркестъра, когато пътувах Балкан 6. Много често след това съм ходила и при една моя приятелка там. Също нямам обяснение защо, но там се чувствам като у дома си. Може би, защото съм висока, там всички са високи, защото има големи пространства. Самия въздух, просто като го усетя, аз и сега, когато се сещам за Финландия, въздуха просто усещам. Така че, странни неща. Аз съм щастлива, че съм пяла с най-големите звезди на България и не само. Защото имам дуети с Карел Зих преди години, с който пътувахме и в Чехия, и в България. Но наистина съм щастлива, че съм пяла и с Георги Христов, Панайот Панайотов, Ваня Костова, Мими Иванова, брати Аргирови. Сигурно ще пропусна над 20 имена са. Дуетчик. Пяла съм във всички формации. Освен солов артист, в дует, в трио, в квартет. Коледа, коледа, отново.
дошла Коледа, но без те тя не е същата. Коледа, две звезди светят за мен в нощта, сякаш са твоите очи и зная не сама, сама. Господи, дай ми знак, че нашата любов има и земни дни, ала и друг живот. Коледа, oh!
Надявам се и за в бъдеще да продължа. Даже сега наскоро направихме с Джина Иванова от Трамвай номер 5 един нов видеоклип на моя авторска песен. Заедно с нея изпяхме. Така за женското приятелство. Казва се кога, ако не сега. Надявам се и да се хареса на зрителите, защото е много жизнерадостно и весело парче. Пък не е експлоатирана тази тема за женското приятелство. И така. Здравейте, приятели на часът на българската музика. Аз съм Нели Петкова. Ами всъщност сама си го реших. Винаги съм харесвала Кокубенти, това, което музиката, която правят, те са изключителни музиканти, на изключително професионално високо ниво. Като сама си го реших и също много хора, много мои приятели ми се обадиха и ми казаха, ти трябва да се явиш, защото пееш народни песни, пееш поп музика и може би това е точно твоето място и твоето ампула. Така че по-скоро от мен дойде решението. Мечта ли беше? Ами да, страхотно, невероятно е чувството да станеш част от Кокубенти, то след като си печелил конкурс. Невероятно е чувството. Кой регион на България? Тракийски песни? Ами обичам да пея на фолклорни песни от всички фолклорни области.
родопски, тракийски, странджански, македонски. Нямам предпочитания, еднакво любими са ми всички и ги пея с удоволствие винаги. Имало един проект в Българското национално радио, където вие сте записвала песни. Да, още преди да се явя конкурса в шоуто на Слави, записах 4 авторски песни с оркестъра на Народния оркестър на Националното радио. Също това беше моят дебют там през 2004 година. И така след това есента си явих на конкурса и вече моят път продължи в друга насока. Имате ли много приятели от старите училища? О, да, разбира се. Едни от най-близките ми приятели са приятелите ми от музикалното училище и надявам се така да е завинаги да си оставим приятели. Там се изграждат едни страхотни приятелства, които са, бих казал, че сме повече от приятели. Ставаме си толкова близки, като роднини дори. Една от най-близките ми приятелки ми е кръстница. Също сме учили заедно Христина. Тя е страхотен музикант, инструменталист, свири на гадулка, солистка на само Филип Кутев. Тя е моя кръстница. Така че много интересни връзки се създават в годините в музикалното училище, защото сме си... Всъщност там нямаме... Родителите са далеч от нас и всъщност ние сме си... ние сме си близките хора, които разчитаме един на друг. Моето семейство няма професионалисти, музиканти. Майка ми е много музикална и може би от нея съм наследила това да мога да пея, защото тя пее, има усет към музиката. Музикално е, но пак казвам, не е професионалист и нямам в рода си нито от страна на майка ми, нито от страна на баща ми, нямам музиканти. Аз съм първия професионалист, всъщност. Имаш ли спомен като детенце да се потикви и кажете, излез, мама, изпей тази песничка? Ами аз нямах нужда да ме потикват, всъщност. Аз от много малка, още от 5 годишна, сама изявявах желание да пея, защото то чувството на пирашето беше по-силно от мен, така че по-скоро не ме спираха, а ме поощряваха, отколкото да ме потикват. Още имам спомени от много малка, пех на всички тържества в града. Занимавах се доста професионално от много ранна детска възраст. Започнах да уча солфеж, да взимам уроци по пеене. Имах много сериозно и професионално отношение още от много ранна детска възраст. Това беше мечтата ми. Мечтата ми всъщност се превърна в моя път. Всъщност музиката е моя път. И винаги съм искала да бъда певица. И винаги съм се старала да давам всичко от себе си, докато стигна до тук. Мисля, че имам собствен стил, който хората разпознават. Разбира се, като всеки един млад творец и музикант, имам влияния. Повявала съм се от много артисти, от които съм се учила през годините. Но това е много хубаво, да се учиш от кумирите си, от идолите.
на които се възхищаваш през годините. Мисля, че вече хората разпознават гласа ми, разпознават стила. Аз винаги много харесвам и много обичам да пея народни песни. И етното по принцип е в кръвта ми. И винаги ще има нещо етно в това, което правя, защото така го усещам и любовта ми към народната музика всъщност ме стимулира да правя това, което правя днес. Също така харесвам много и поп-музика, но се опитвам да създам нещо, което да ме характеризира мен самата и да ме определя като творец и като артист. Сега с Миро Гечев правим много интересни неща. Винаги имам малко етно в това, което правим. Той е част от мен. Той много харесва това, което внасям аз в музиката му. И вече подготвяме албум. Имаме достатъчно песни, които ще влязат в албум. Може би някои други ще останат за следващия. Не е лесно. Пътя не е лесен, определено. Когато искаш да постигнеш нещо и знаеш какво искаш и го следваш и даваш всичко от себе си. Аз, например, съм се посветила на това, което правя. За мен музиката е целият ми живот и не правя нищо встрани от това. 24 часа в денонощието. И има много трудности по пътя. Няма лесни неща, но това ме мотивира. Даже трудностите определено. Мен специално, трудностите винаги са ме научили. Грешките, които правя, знам, че са за добро. Те ми показват кой е верният път и на къде трябва да продължа, защото човек винаги по пътя се спъва. Никога не е, пътя не е равен. Има много препятствия и е хубаво, че има трудности, които мога да преодолея. Тези малките трудности, те ме правят по-силна. Ами да, всъщност в Румъния представих за пръв път Lucky One на сцена. Дори в България не бях изпълнявала никъде парчето. Бях много изненадана, защото хората много добре ме приеха. Харесаха музиката, която правя. Закрих първата фестивална вечер. Фестивал беше в две вечери. Получих много поздравления. Чувствах се страхотно, да. Публиката много хареса. Изпълнях Калиманко Денко акапелно и публиката много хареса това мое изпълнение, защото може би сме много близко Румъния и България и фолклорни също е близък, така че хората ми харесаха, не знам. Надявам се да имам още срещи с румънската публика. Ще се радвам много. Може ли да се каже, че си приключил с опекуните в Сърбия? Ами не знам, аз не обичам да правя оценки и да анализирам това, което съм направила и това, което ми предстои, защото понякога трябва да... Знам, че трябва да се мотивирам и цялата енергия, която е в момента да насоча към това, което правя. Не анализирам и не си правя самооценки, защото понякога може в това да се стремиш да си дадеш равносметка какво си направил, изпускаш някакви много важни неща. Така че не си давам оценки за нищо, не мисля за нищо, което съм направила до момента. Гледам само напред. Може би след много години ще се обърна назад да погледна какво се е случило. Don't you wanna feel it? And a girl, we're not afraid. We know who we are.
you more at home. I just met your lucky one. Do you know how to take it slow, girl? Shall we hang out and have some fun? Let me know if you're more at home. I will meet your lucky one. Shall we hang out and have some fun? Let me know if you're more at home. I will match your lucky one. Girl, you know how to take it slow, girl. Shall we hang out and have some fun? Let me know if you're more at home. I will match your lucky one. One, one, one. I'm a lucky one, one. Take it slow, girl. Shall we hang out and have some fun? Let me know if you're more at home. I will make your lucky one. Имам много безсънни нощи. Да. Ами да, и с изкуството имам много безсънни нощи. Да. Много често ми се случва. Дори съм сънувала някакви песни. Сънувала съм как пея на сън. Някакви идеи са ми идвали така в моменти, в които съм си вкъщи, се опитвам да релаксирам, обаче не се получава. Винаги има нещо, което отвътре така ме кара да съм буден, да съм жива и да творя. Много безсънни нощи. Налагало ми се да прекарвам много нощи в творчески процес. И това не ме изморява. Напротив, мотивира ме. Бързо учене на песни. Въобще не става въпрос за нощ. Тук понякога става въпрос за минути. Налагало ми се да уча песни за няколко минути, то на език, който не знам. Един пример, това спомням си, че трябваше да изпълня Марсилезата, а тогава не знаех и дума на френски. Може би това беше причината след това да започна да уча френски. Френски много ми харесва, един от любимите ми езици, но тогава ми се наложи да науча Марсилезата за по-малко от половин час, без да знам нито една дума на френски, без да мога да чета на френски. И Вейл Вълчев тогава много ми помогна, за да го направя. И беше голям стрес за мен, защото това е голяма отговорност. Това не е просто една песен, която ти ще изпълниш. Това е една песен, която е емблематична песен за френския народ. И определено е стрес, голям адреналин, напрежение, но пък е голямо предизвикателство и нещо, което те мотивира да се докажеш на себе си дали всъщност можеш да се справиш в такава ситуация. И в крайна сметка се справих и след това чувството е много приятно. Едно чувство на задоволство, чувство, което е много, много приятно, наистина. Това, че можеш да разчиташ на себе си и всъщност ти си човек, който контролира всичко, което се случва на сцената. Thank you.
Ами вече да, вече подготвяме третото видео, вече имаме идея, знаем кое ще бъде парчето, имаме идея какво ще бъде видеото, може би ще го заснем в декември. Имаме вече ясна визия как ще изглежда албума, кои ще бъдат песните. Много работим с Миро Гечев. Отдали сме се изцяло на творчески процес, много сме заредени, много сме вдъхновени, дори повече от преди. Въпреки че нямаме нито един свободен почивен ден, не си спомням да съм имала един уикенд, дори една неделя, в която да си почивам. Не си спомням, от месеци е така. Но това не ме изморява. Много сме вдъхновени в това, което правим и все повече намираме сили, амбиция и вдъхновение в песните, които правим. Много се вълнувам. Ще поканя всички на концерт в Емоция. Не знам кога ще бъде. Не поставям срокове, защото когато не се спазва сроковете, хората се разочароват. Не искам да разочаровам публиката, това няма да поставям срокове, но пък си поставям срокове за следващите сингли, които ще реализирам. Много скоро, надявам се, и третият сингъл. А как се открихте един за друг изведнъж? Ами, с Мир се познаваме от работата ни, общата работа по албума на Омърси с Куку Бенд. Всъщност аз с него се запознах в студиото му. Трябваше да отида да запиша една песен при него. Много бързо се усетихме, че сме на една вълна, че харесваме един и същи музика, че така, че харесваме Париж, имахме много общи неща между нас. Мина доста време, след като го потърсих, аз имах една идея за песен. Потърсих го. Получи се много приятно парче. Той ми пусна Lucky One, аз веднага го харесих. Си казах, това е моето парче. Искам да го изпея. И така записахме го и всъщност оттам тръгна нашата обща работа. И съм много щастлива, че се намерихме. Аз съм стрелец. Огън, да. Абсолютно. Всичко отвътре ме изгаря и ми трябва много малко да се разпаля за нещо, което наистина ме вълнува. Когато нещо обичам и го правя със сърцето си, давам 110% от себе си. Както е с музиката ми.
нощта. Обичам да танцувам, радват ме най-прости неща. Не се преструвам, по-добре да мълчим. Танцуваш прелесно ти, за кратък отдих спри. После пак, нали, не чакай с мен, с мен. Играй отново в ритъм, с мен, с мен. Разбирам без да питам, с мен, с мен. Всеки танц ти ставаш друг. За теб аз бях непознат, но танцът ми сближи, влезе ти в моя свят. Внезапно, но сгреши, знам, че няма вина. Две еднакви лица, но с различни души. Днес увлече си ти. С мен, с мен, играй отново в ритъм. Мен, мен, харесваш ли ме, питам. Мен, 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 добре се гледай ти. Защо така реши? Не аз, а ти сгреши. Танца, търсиш чувства. Всъщност не, не сбърках аз. Избрах нарочно вас. Танца е изкуство. Ела, който и да си, в този танц ритмичен, образ двоен с черни коси и глас лиричен. По-добре да мълчим. Танцуваш прелесно ти, за кратък отдих спри. После пак, нали, с мен, с мен, играй отново в ритъм. Мен, мен, харесваш ли ме, питам. Мен, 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 добре си бъде ти. Посипва звезден прах, приближ.
round yon virgin mother and child.